Добре дошъл професор доктор Мердан Фейда, избрал сте доста тежка специализация. Пациентите ви с тежки диагнози и успеваемостта на лечението на ракови заболявания все още не е на достатъчно висока степен в световен мащаб. Като според мен, една от основните причини е, че голяма част от пациентите разбират за диагнозата си в някои случаи в напреднал стадии. Защо избрахте точно тази специалност, радиационна онкология? Радиационната онкология се прилага за лечение на пациенти с онкологични диагнози, но има и изключения. Понякога може да се прилага и в други направления, но да, 95% от пациентите не са раково болни. Аз вече 22 години практикувам в направление радиационна онкология. През тези години нашето направление претърпя сериозна промяна и развитие. В днешно време разполагаме с технологии като Пет Скенер, ядрено-магнитен резонанс от ново поколение, които дават възможност за цялостен скрининг и визуализиране на туморни клетки, дори и в а, начален стадий. Помагат да стадираме заболяването, като визуализират и метастази при по-напреднали случаи. След като получим тази информация, можем да изготвим правилен индивидуален план за лечение на конкретния пациент според неговата диагноза. Дали ще бъде открит тумор в начален стадий, според мен зависи и от пациента, от неговата здравна култура. В момента говоря за България. За съжаление при нас профилактиката не е много разпространена. Много често ми се е случвало, когато при мен дойде пациент във втори или трети стадии на заболяването, когато го попитам как така изведнъж открихте, че сте в трети стадии на рака и те ми отговарят. Ами всъщност от две години Сещахме разположение, но не съм ходил на изследвания. Така че технологиите напредват, но и ние хората трябва да сме по-отговорни и по-загрижени за собственото си здраве. Да, права сте! Но някои ракови заболявания не дават никакви признаци в начален стадий. Например, рак на гърдата не дава почти никакви признаци, че се образувал и се развива в тялото на болния. И тук е мястото да кажа, понеже това е най-разпространеното раково заболяване при жените. Ако те нямат генетична предразположеност, ако нямат рискови фактори, след 40 годишна възраст заболяването може да бъде скрито в много начален стадий и лечението може да бъде много по-леко, много по-щадящо пациента. Ако е нужна хирургия, може да се извърши, след което да приема по орален път лекарства и да се излекува напълно, без да се налага химио или лъчетерапия. Същото се отнася и за рак на шийката на матката. Знаете, че това също е много често срещано заболяване. Това заболяване също може да бъде открито в начален етап с подходящите скрининг тестове. Всяка една жена, която води полов живот, трябва редовно да си прави цитона маска и тест за човешки папилома вирус HPV. Ако резултатът от сито на маската е отрицателен, но HPV е положителен, тогава трябва да се следи много внимателно, защото някои типове на HPV са канцерогенни. Ако резултатът и на двата теста е отрицателен, може скринингът да продължи на по-дълги интервали, но независимо дали пациентът има или няма оплаквания, трябва да се извършва редовен скрининг. При мъжете относно рак на простатата, която е най-често срещаната онкодиагноза, при мъжете в случай че нямат фамилна обремененост, след 50 годишна възраст, веднъж годишно трябва да си правят PCA тест и преглед при специалист. Също за рак на дебелото черво, ако няма генетична предразположеност след 50 годишна възраст, поне веднъж на 5 години, трябва да се прави колоноскопия. Но ако някой от семейството е развил това заболяване, в този случай препоръчвам диагностика да започне от много ранна възраст. Ако днес завършвахте медицина, отново ли щяхте да се насочите към същата специалност? Да, да, със сигурност. Щях да избера същата специалност. Дори в днешно време имаме много повече възможности. С развитието на технологиите за образна диагностика се развиха и възможностите за лечение. Например, използвайки ултразвук, мога да прилагам 4 измерна брахитерапия за лечение на рак на простатата, използвайки компютърен томограф, прилагайки стереотактична радиохирургия, мога да лекувам ракови възли на белите дробове или на други органи. Използвайки ядрено-магнитен резонанс, мога да визуализирам всички ракови клетки по меките тъкани и да планирам подходящото лечение. Всъщност, използвайки всички тези технологии, мога да планирам и прилагам конкретно, целенасочено лечение за всеки пациент.